Ако ти дам 10 секунди, ще можеш ли да започнеш нещо, което отлагаш от седмици? Не утре, не когато се почувстваш готов. Сега. Истината е, че животът ти в момента не се определя от това какво знаеш, а от това колко често действаш, въпреки че не ти се иска. Колко пъти си казвал, ще започна утре, само още малко, не съм в настроение. И после нищо не се случва. Не защото си мързелив, а защото чакаш нещо, което почти никога не идва. Мотивация? Повечето хора вярват, че първо трябва да се почувстват мотивирани, за да действат. Но това е най-голямата лъжа, която си повтаряме. Истината е обратната. Действието създава мотивация. Не обратното. Когато чакаш да ти се прииска, ти губиш. Когато действаш въпреки, че не ти се иска, ти печелиш. Точно това е идеята, за която говори Наполеон Хил, навикът на действието. Да не преговаряш със себе си, да не анализираш прекалено, да не чакаш перфектния момент, а просто да започнеш. Проблемът е, че в повечето случаи не действаш по 3 причини. Първо, страх. Страх да не се провалиш. Страх как ще изглеждаш. Страх какво ще кажат другите. Второ, претоварване. Целта ти изглежда толкова голяма, че мозъкът ти казва: по-добре не започва изобщо. И трето, липса на яснота. Не знаеш каква е първата стъпка, затова не правиш никаква. И така оставаш в едно състояние на мислене. Без действие. Скролваш, отлагаш, чакаш, но има изход и той е по-прост, отколкото си мислиш. Следващия път, когато знаеш, че трябва да направиш нещо, не мисли. Буквално, започни да броиш 5, 4, 3, 2, 1 и тръгвай. Това прекъсва модела, дава ти контрол, не позволява на мозъка ти да измисли оправдание, защото колкото повече мислиш, толкова по-малко ще действаш. И ако това ти се струва трудно, използвай нещо още по-просто. Кажи си: ще го правя само 5 минути. Само 5. Не ти трябва мотивация за 5 минути. Не ти трябва перфектно настроение. И най-интересното е, че в повечето случаи ще продължиш. Защото най-трудната част не е самата работа. Най-трудната част е да започнеш. Оттам нататък всичко става по-лесно. Но ако наистина искаш да промениш нещо дългосрочно, трябва да разбереш това. Мотивацията е временна. Навиците са постоянни. Ако разчиташ на настроение, ще спираш. Ако изграждаш навик, ще продължаваш. Навикът не пита дали ти се иска. Той просто се случва. И как се създава? С малки действия, всеки ден, без изключения. Не ти трябва перфектен план, не ти трябва вдъхновение, трябва ти повторение. Колкото повече повтаряш едно действие, толкова повече то става част от теб. И тук идва нещо още по-важно – идентичността. Повечето хора си казват: трябва да започна да тренирам, трябва да започна да уча, трябва да започна бизнес. Но това не работи дълго, защото въпросът не е какво правиш, въпросът е кой си. Когато започнеш да мислиш: аз съм човек, който действа, независимо как се чувства, всичко се променя. Тогава действието не е избор, то е част от теб. И ако искаш нещо практично, ето ти проста система. Избери една задача за деня. Само една. Направи я толкова малка, че да не можеш да си измислиш оправдание. Когато дойде моментът, броиш 5, 4, 3, 2, 1 и започваш, работиш поне 5 минути и на следващия ден повтаряш. Това е нищо сложно, но изисква честност със себе си. Защото истината, която никой не иска да чуе, е следната: никой няма да дойде да те спаси. Няма перфектен момент, няма магическа мотивация, няма тайна формула. Има само теб и решенията, които взимаш всеки ден. Дали ще действаш или ще продължиш да отлагаш. Ако вземеш само едно нещо от това видео, нека бъде това: не чакай да ти се иска. Започни и желанието ще дойде след това. Защото действието не следва мотивацията. Мотивацията следва действието. И ако си стигнал до тук, не затваряй видеото. Избери едно нещо, което отлагаш. И започни. Сега.